Пътникът и момъкът по датска приказка. И така, веднъж един човек карал в количка чувал с ръж. Отивал на воденицата да му смелят ръжта и ето, че по пътя срещнал друг човек и са заприказвали. Добро утро! Хубав ли е пътят? Не съм го опитвал. А мелницата пусната ли е? Не съм я срещал. Чуден момък си ти. Не съм момък. Аз съм женен. От няма 20 години. Много хубаво. Да, но не е чак толкова хубаво. Защо? Жена ми е много стара. Това вече е лошо. Не е чак толкова лошо. Какво му е хубавото? Това, че жена ми има къща и много пари. Това е хубаво. Не особено. Парите й не са едри, а повечето дребни. Това е лошо. Не е чак толкова лошо. Все пак с тия дребни пари аз успях да купя 4 тлъсти свине. Това е добре. Не съвсем добре. Нали жена ми, като топеше сланината на свинете, запали къщата? Това вече е съвсем лошо. Да, но не е съвсем. Аз си построих нова къща. Това е добре. Не е много добре. Когато жена ми разглеждаше къщата, падна от стълбата и се спомина. Брейче лошо. Не е чак до там лошо. Аз си взех млада жена хубавица. Това вече е добро. Не е съвсем добро. По цял ден жена ми се гизди и не си гледа работата и аз трябва да й готвя и да пека хляб и да пера и пода да мета. Това вече е лошо. Да, много лошо е. Хайде, с Богом!